да използвам Internet Explorer под macOS? Отговорът е, че Internet Explorer по macOS не се поддържа от 2005 година. През 2005 година тогава се използваше PowerPC архитектурата в Mac OS 10. И последната версия, която поддържа Internet Explorer е Mac OS 10. Може би Puma или Tiger, нещо такова. И може да се използва Internet Explorer под Intel компютри до версии от типа на Mac OS 10, Snow Leopard включително. Но иначе Internet Explorer няма как да се отвори под Mac. Но има други начини да се отворят сайтове, които изискват Internet Explorer. Първи вариант е през Safari. Сега трябва да потърсите Internet Explorer User Agent. Да. И сега ще се появи whatismybrowser.com. Това е най-горното и най-достоверният сайт, от който можете да вземете User Agents, който ще ни трябва след малко. Сега отивате на Safari и отивате на Settings. Отивате на Advanced и трябва да натиснете Show Features for Web Developers. Това е нещо, това ще ни трябва, за да покажем Develop функцията и по-късно да сменим, да накараме браузъра да се мисля, че всъщност ние използваме Internet Explorer. Сега трябва да копирате ето този User Agent. Чрез User Agent примерно сайтовете на Google разбират кой браузър използвате. Пример, в момента аз използвам Safari и на сайта му пращаме примерно Google или на Microsoft изпращаме информация чрез User Agent, че вашият компютър в момента използва еди си кой браузър, например нашия случай Safari. Сега User Agent го копирахме. Сега отивате на Developer, User Agents и натискате Other. Сега натискате команд A и поставяте с команд V. Сега натискате OK. Сега ще ви покажа, че наистина ще си мисля, че използвам Internet Explorer. Ето. Точно това очаквахме. Другият вариант е чрез друг браузър като Chrome. Сега, отваряте примерно google.com в Chrome браузърът. Трябва да натиснете десния бутон на мишката, трябва да натиснете Inspect. Сега отивате на тези точки, натискате More Tools и сега трябва да стигнете Network Conditions. Сега на User Agent трябва да размаркирате Browser Default. Трябва да въведете този User Agent, в който си мисля, че използвате Internet Explorer или от Custom можете да изберете Internet Explorer 11. Това е
И двата варианта са окей. Сега нека да презаредим страницата. Ако това остане ако това сега го сдвоите, ще се върне обратно User Agent на Google Chrome. Да използвате Интернет Explorer под Mac и да използвате виртуална машина. Като имам едно предупреждение за M1 чиповете. За тези, които използват M1 чиповете, трябва да използвате емулация, като ви препоръчвам да емулирате максимум Windows 8.1. Не повече от това, защото Windows 10 е твърде тежка и под емулация много бавно. Сега аз го показвам на моите Intel Mac как става през виртуална машина и така. Сега за да влезете в Internet Explorer под Windows 11, тъй като е скрит, трябва да натиснете Windows логото, да потърсите Internet Options или немски Internet Optionen. И така трябва да натиснете Open или Öffnen, в зависимост от езика. После трябва да натиснете на програма или Apps. После трябва да натиснете Add-ons verwalten или Manage Add-ons. Да натиснете долното, което на немски Weitere Informationen zu Symbolisen der Erweiterungen или на български повече информация за тулбара и за добавките. И ето сега браузваме в Internet Explorer под Windows 11. Ето, използвам Internet Explorer 11. Здравейте, да се абонирате за канала ми.